Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Need for Speed Payback! Както помните от миналия път, в днешният епизод казах, че ще мина 2 или 3 квестлайна. Ако чупя предмети, ще получавам някакви бонуси. Да видим. Ето пред нас веднага виждаме едно такова. Газ до дупка. Таргет скоро ни е 105 000. Ще го направим без проблем. Уху! Започвам повече от добре! С 39 000 точки! Оп! Тук леко щях да пропусна. Трябва ми скорост. Ето така. На другата страна! Yeah, 76 000 вече! Тук нямам скорост обаче. Колко име? 2 км, ако и 2 км са с такива завойчета, аз ще мога да ги събера без проблем. Това ще мога ли да го взема? Ей, не успях! Какво такова? Това обаче го взех! Оле-ле! Супер! Някъде съм се докоснал и ми се прекъсна стрика, демит! Значи, без да вземам абсолютно всичките мултипляри, вижте колко много точки събрах. О, взех го! О, не, тук има тръба! Демит, няма видях. Последния момент. Аба, се връщам назад ли? Окей. Финиш! С 188 000 точки! Май избързах със радостта. Така, еми... Време е сега пак да бягаме. Шарфа кап! Спокойно! Оле-ле! Имам време! Добре! С дрифт колата ще ми е малко по-лесно да избягам, мисля. Опа! Изпуснах пряката лекичко. Аз ти карам където ми е кеф. Бази се! Ей, пичове! Не! Мале! Бай-бай! Не, мале, накъде? Добре, напред! Какво прави, аз не мога да разбера. Правя си сам капанчета. Така. Нищо, тъкно ще бъде по-интересно. Как да премина сега през тези? Ами, газ! Колко става? 1 км. Леле! Това беше брутална целувка. И за малко да ме спипат. Джойстикът не спира да ми говори разни глупости. Изчезни! Така. Тук сме само напред, леле! Еми, вече им избягах. Така. 500 метра. Колата се несе като някакъв кораб. Къде тук, бе? Оп. Не, бе! Какво правиш, разкари се от пътя ми? Как да вляза там? Ето от тук.
Боже мой, колко е объркано това нещо. Чакайте сега. От тук и... Вуаля, като бавно развиваш съм. Време е да отваряме картички. Така. Acceleration ECU. Супер, но няма да го слагам. Questline completed. И дефитнахме тази лига. Нова кола ни се отключи някакво нисанче. След това имаме още едно. Skyline GTR. Оу, Porsche. Супер. 911 Carrera. И това е за момента. Започваме и последната куриерска мисия, The Boss. Ramirez blew his cover so he could get you on a list. Now it's time we made use of it. Hang on, I don't even know your name. Call me the broker. The broker. Okay, man. Then you decide if you trust me. If you make it out alive. Така, така, така. Време за доставки и... При нас се качва убийцата Лина. Оу. Какво ще правя с тази пък сега? Така. Имаме точки за доставки. Кул. Започвам с тази, минавам към тази, към тази и тази. Не знам дали ги подредих правилно, сега ще видим. Така. Тя каза, че няма значение. Просто да карам. 52 секунди. Времето нещо не ми харесва. Трябваше май да си направя малко туринг на колата преди да започна, но предният път правих. И затова сега няма. Ето я и първата точка. Така, спираме. Първата доставка е направена. Ще бъде малко напрегнато. Време е за тази тук. Така. Алеле! Разкари се, бе, кола. Много бавно набирам. Отчаивам се. Времето ще ми изтече. Няма що. Така. На тук. Насам. Това го направих доста добре. Веднага спирка. Олеле, полиция. Защо пак полиция, бе? Така. И втората доставка е направена. Сега е време за... Последните две, които са, може би, най-трудни, я да видим, значи трябва да мина чак от тук. Ами, минавам към тази. Така, имам 47 секунди да стигна до там. Това ще ме напрегне. Така. Газ до дупка. Надявам се времето да ми стигне, 35 секунди имам. Ако бях с изтребител, много проблемо. Но... Аз съм с една S5-ца само. Ето сега вече ще полетя. Уху! Чакай! Добре, тук съм. Спокойно, спокойно, заклещих се. 16 секунди. Леле, мале. Остават ми 30 секунди. За 30 секунди трябва мина само ето тази права. 33 даже. Добре, надявам се да успеем. Газ до дупка, да изседим. Това оди... Така. Easy peasy. Направихме го. Опа. Защо накрая трябва да... Оплескам нещата. Последната доставка е направена. Какво ще ми дадете сега? Я да видим. 1.34. С това и приключваме. Прекрасно. По-лесно беше от предишното. Speed Gearbox, супер, май ще го сложим, ами да, слагаме го. Време е и за един от последните драг рейсчета. Защо съм сам? О, не, пак ли трябва да карам в някакви рандом посоки, бе? Това го много мразя. Защо изобщо има драг рейсове, като то не ми ги дава? Имаше само два рейса в началото и това беше. Тука се разбих много давно. Така, опа! Плюс това повдигане ме дразни. В началото ми беше кеф, ама нататъка стана тъпичко. Така, газ до дупка. Чакайте да не се силя, че насрещу, ако се покаже нещо, става лошо. Ох, пепел ми на езика. Оп, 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 оп.
Ето сега е време. Педала додолу. Дали има лек завой? Тук ще се щупя. А! Това беше напечено. Леки ръчки дърпаме. Уху! Харесва ми, че имам толкова много нитро. При другите коли няма чак толкова. Опа, подраних! Не знаех, че е такъв завоя. Колко време имам? 40 секунди. Ще стигна. 2 км можете само. Защо карам в насрещното, за Бога? Какво правя с живота си? Искам да се самоубия, май. Едно и нещо. Опа. Сега пък на къде тръгнах, бе? Оле-ле, мале. Скокче! Лети, лети! Уху! Леле! Кацането не беше никак добро. Ей, живи здрави! Га. Ох, тук много тресе. Още едно скокче! Let's fly! Иска бих си нитрото във въздуха. Няма значение. Време е за финиш лайн. Така. 2.22. Красота. Картичката ще ми даде. Спидблок. Супер. Може би ще бъде по-добър от моят. Ами да, слагам го. И сега май ми остана, да, последна мисия от квестлайна. Време е да започваме и последната мисия от драг рейсовете. Най-накрая ще има състезание. Така. 2. О, да. Леле, мале! Какво правиш ти, бе? Биг систър, разкарай се от пътя ми! Това състезание е мое, аз ще го спечеля. Не си го и помисляй! Леле! О, леле! Добре, все пак го спечелих. Втората победа е готова. И сме готови с този евент. Така, да видим... Сега какво ще ми се падне от моите любими картички? Имаме Acceleration Gearbox. Супер, заменяме го и да видим какви нови коли ще ни се отключат. Освен това трябва да ми се отключи и някакъв хейст. Или направо да се отключат новите квестлайнове. Ууу, хубави коли ми се отключват, супер. Така, другата е... Оу, BMW M2. Аз си чакам M5-цата. Това M3 трябва да бъде. Да. Тази е доста добричка. И... Точно така. Освен това имам нови глупости, които се отключиха. Следващият път ще започнем с ето това нещо. Graveyard Rematch. Та надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, искате да гледате следващият възможно най-скоро. Харесате това видео, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да не сите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и в личи бяхте. Бай-бай!